Фотона 3D е ново поколение лазерна процедура, която използва уникална комбинация от две дължини на вълните за 3 до 4 измерно третиране на кожата. Това осигурява подмладяване и трайно стягане отвътре навън без скалпел. За третиране на по-дълбоки, средни или повърхностни структури на нашата кожа, ние използваме Nd:YAG или Erbium YAG технологията. Като в Фотона 3D има 3 стъпки. Това е първо интраорално стягане и стимулиране на неоколагенезата интраорално. Втората стъпка. Това е тайтанинг, стягане, стимулация на колагена трансдермално, т.е. стимулираме колагена чрез Nd:YAG лазер. Третата стъпка е FRAG3 технологията. Това е по-повърхностен Nd:YAG лазер, който действа в горната дерма и епидермиса чрез намаляване на хиперпигментациите, чрез стягане на порите и стимулация отново на синтеза на колаген и еластин. Тази процедура е абсолютно безопасна да се извършва през летния период и може да се радвате на едни дълготрайни резултати, след като извършите серия от 3 процедури през един месец.